Asko i Aliko za moja tatko, Pembe Ana, Vasko, Sabrije i Tahir. Ejub, Шадия, Стефка, Юлия, че Садия Зюмбил и цялото семейство Неделчево, нека ме чуете тази нощ. Очите ми се насълзиха някъде далеч, за да се усмихваме, Ана. Ти отгледа 10 деца, а ти остана на вратата, майко. Очите ти са вперени в пътя, нито едно не се върна, нито едно не се върна. Къде са онези стари дни? Нито един не можа да попита. Очите ми останаха там, а сърцето ми е безсилно. Анам, Анам, скъпа моя Анам, копнежът по теб ме изгори. Анам, Анам, прекрасна моя Анам, липсваш ми. Не се верна. Не можех да се разделя с моето момче. Останахме с купнеж, сякаш бяхме ударени право в сърцето. Ние се подведохме по света, далеч от прага ти. Астрон направи това, мой прекрасен татко. Липсваш ми, липсваш ми. На масата писмо оставих и плача сам. Не разбрах колко си ценен, татко мой. Ако сега беше до мен, щях да целувам ръце ти. Отиде при баба, нали? Защо ме остави? Кой ще ми покаже какъв е животът? Как ще издържа, когато животът е толкова труден? Отиде си без да кажеш нищо, без да кажеш нищо. Прости ми,